Здравейте, вие гледате Лице в лице. Първият ми гост днес е бившият здравен министър, професор Радослав Гайдарски, който освен това в момента е и член на изпълнителното бюро в ръководството на БСП, в новото ръководство на БСП, така че днес с него ще разговаряме поравно и за здравеопазване, и за БСП, и за политика. Ще се възползвам от това, нали не възразявате, професор Гайдарски? Не, разбира се. Не. Обаче здравеопазването ми се струва, че е по-важната тема и смятам с нея да започнем. Не, че проблемите ни не идват от партиите, така че и за партиите е важно да говорим, но все пак, ето сега в последната минута стана ясно, че Пирогов май е в стачна готовност. Не е подписан договора с здравната, с районната здравноосигурителна каса, нямало пари за заплати. Има ли такова напрежение, за което стана ясно в последните минути? И защо има ли напрежение в болниците? Да ви кажа истината, аз не съм много в течение на този проблем. Да, то от последните минути буквално да, ми донесе продуцентът. Аз научих сега в последните минути за някои неща, които стават в Пирогов. Има остачна готовност. А и вие потвърждавате? Да. Еми, това ми казали са ви го колеги? Да, казаха ми колеги, че има такава остачна готовност. Сега дали ще има, дали ще има нещо от този род, примерно, защото там вие знаете, че ние не може да правим стачки, но можем да изразиме възмущението си по други начини. Това много кратно е ставало и по-рано. Но там има една от клиниките специално за, говорим за гнойната хирургия, която в началото, тя в имаше период, беше много зле. Там зле в какъв смисъл? Зле, много зле беше оборудвана. О, да. Да, иначе знам, че зле. Там работят много добри така, лекари. Еми, тя е единствената, може би, в България профилирана клиника по гнойна хирургия, където всички тежки случаи в страната се изпращат там. Там има един много добре подготвен професор, по-румански се казва, професор Румански, който създаде една клиника, която в момента няма равна на себе си в България. И почти всички гнойни случаи, които не могат да бъдат така оправени в други клиники или други клинични звена в страната, отиват там. И там е станало нещо. Аз сега не искам да злоупотребявам с вътрешния функция. Да. Там трябва да се види какво става. Нали? Защото разбрах последния момент, че самия по-румански е готов да напусне клиниката, че голяма част от лекарите в същата клиника също са готови да напуснат. Там стана нещо и с... това е катастрофа. И с гастроентерологията стана нещо преди няколко седмици. Какво така че нещата не върват. Там става нещо. Не мога да кажа точно какво е, но това е работа, мисля, на министъра на здравеопазването. Е, безспорно. Да се проведе едно обследване и да се види. Ако действително нещата са добре, да кажат да, добре са. Ако не са добре, да се каже защо не върват нещата. Между другото, трябва да ви кажа, че Пирогов от една от най-зле поставените болници в страната, от големите болници говориме, в един момент имаше, когато тя беше изравнила финансовите възможности. Там имаше един момент, когато не можеше да се назначи сестра. Толкова беше добре финансово подплатена болницата, че на сестрите и лекарите получаваха едни от най-големите заплати в страната. Кога е било това, професор Гайдарски? По времето на на професор Радаровски. Може да се провери да се види. Аз не говоря никога на празно. Да, може да се провери да видите, че там действително имаше момент, когато нито лекар, нито сестра може да бъде назначен отвън. Защото е имало хора. Да, защото имало добре, вървеха нещата и сега изведнъж става нещо. Да. Добре, а какво за Пирогов, разбира се, понеже са информациите наистина съвсем от последните минутки, ще търсим допълнителна информация. Но кажете по принцип, според вас, реформата какъв ефект даде до сега? За вас, лекарите, и за нас, пациентите? От ваша гледна точка, какъв е ефектът днешно? Аз съм казвал, че реформа в страната няма. И как да няма реформа? Няма реформа. Ако вие ми кажете едно нещо, което е реформа, аз... примерно ще се съгласа с вас. Обаче аз не знам да има сега това, че ще се правят пръстови отпечатъци. И това не е ли реформа? Нали казва, че ще спре източването? И ако това спре източването на болниците, ако това спре, питам, не знам. Сега, дали ще дадете личната си карта, защото вие знаете, че се даваше лична карта, нали, за постъпване и при напускане. Да. Или пък ще дадете пръстов отпечатък, това е абсолютно едно и също. С тази разлика само, че ако искаме да направим реформата, тогава този, който... Защото то е едно и също.
влизаш, даваш си картата или слагаш отпечатък с пръста. Излизаш, за да се знае, че човек болен е бил там, а за да бъде абсолютно сигурно, нали, че е бил там, тогава всеки ден ние трябва да караме болния да слага пръста в отпечатък. Каква е разликата? Аз лично разлика не виждам. Освен това, поредете и вижте, Франция, Германия, Англия, една от тези страни, с които ние се стремим да бъдем заедно с тях, или Полша, примерно, от бившите 100 страни, да видите има ли такова нещо. И освен това, това е една от най-големите обидни акции, които се провеждат в страната срещу лекарите, защото това е насочено срещу лекарите. Защо пък да е насочено срещу лекарите? Ами срещу лекарите, защото значи ние нямаме доверие на лекарите и за това ще вземаме пръстови отпечатъци, за да сме сигурни, че болният е в болничното заведение. Тоест, това е насочено срещу лекарите, им срещу кого е насочено. Добре, обаче, да. Професор Гайдарски, аз, разбира се, солидарна съм с така вашето колегиално отношение към лекарите. Аз самата съм ви симпатизирам, но не може да не признаете, че има източване на здравната каса. Не може да... Само колко репортажи са показани за фиктивно болни, за оперирани на хора на уш, за хора, на които се слагат стендови импланти, от които изобщо нямат нужда, или въобще не се слагат па се пише, че се слагат. Тоест, трябва да се въведе някакъв ред. Това не е обида към лекаря, а обида към нас като общество. Не съм съгласен с вас. Значи, ето, вие сама казахте какво би станало, как трябва да бъде направена реформата. Тоест, ние трябва да направим така, че да не се източва касата. Защото аз твърда категорично, че има болнични заведения, които работят абсолютно по почтен начин. И не може, абсолютно сигурен съм. Това, че някъде стават тези неща, би следвало, това е работа на Министерството на здравеопазването и на Националната здравна каса. Има си и одит, нали, който той пък следи за качеството и за другите проблеми без финансовите. Така че там, където стават тези неща, би следвало да се намери начин да се спре източването. Има такива неща, аз не казвам, че няма, но... Значи трябва да се намерят начини, с които това нещо да се спре. Освен това, не дейте да смятате, че в България толкова много пари има в каста, че могат да бъдат източени. Многократно и при вас, ако се спомнете, аз съм казвал, не може една Словения, това бившата соцстрана Словения, нали, от Югославските републики, която има 2 милиона население, да има 5 милиарда евро в здравеопазването, а България с 7 милиона и половина население, да има 1 милион и половина. Защото на 3 милиарда лева са 1 милиард и половина. Хайде преди сметка 2 милиона население с 5 милиарда и 7 милиона и половина население с 1 милиард и половина. Значи работата е ясна. Няма какво да говориме. Вижте сега, обаче... днес, само да ви кажа, днес оперираме жена с много тежка ситуация в корема, с изчистване на всички метастази, нали, по... Оментум, това е ципата, която покрива червата, по панкреаса, по стомаха, в черния дроб. Операцията струва 100 хиляди, може да проверят навсякъде, като искат. 100 хиляди евро. Знаете ли, ако отиде човек в чужбина, ще плати 100 хиляди евро така, за такава. А в България, знаете ли колко ще ни платят за тази операция? Не на мен, разбира се, на болницата. И тя трябва да се разплати с тия пари и с докторите и да плати всичко това, което е вложено като материали. Знаете ли колко струва? Колко? 3300 лева. Хайде, направете сметка за 100 000 евро и за 3300. И дайте да престанем да говорим, че нещо ограбва се едва ли не Националната здравна каса. Националната здравна каса с тези пари, които ги има, тя е най-бедна роднина в финансово отношение от всички европейски национални здравни каси, това го твърда категорично, в Европа. По-бедна каса от нея няма. Тя е на последно място. Е, добре, но въпреки всичко, сега не може да отречете, че у нас болниците никнат като гъби. Сега има една... разбира се, че Центъра за защита на правата в здравеопазването е пуснало едно съобщение на сайта си, от което става ясно, че ще има някакви лимити за леглата. Това от една страна. Ами, като има толкова много болници, с които трябва да се разплащаш, дали пък това не е част от реформата да бъдат съкратени болници, да бъдат съкратени дейности? Ето веднага казвам, ето една от реформите. Това трябваше да бъде прието вече от Министерски съвет най-напред, след това от Народното събрание, където да се приеме в край на кращата нали, това така наречената национална здравна карта. В тази национална здравна карта трябваше да се каже. Имаме в
даден окръг една болница, тук може да се построи още една. Но в София, която има толкова много болнични заведения, просто трябва да се забрани. И готово, няма какво. Ама те казват, ама това е пазарен механизъм. Ама това е пазарен механизъм вече 25 години върви и не върви в България, виждате го. Значи трябва да се намери някакъв начин. Нали, с цената на това, че ще го оплюят сигурно. Аз съм сигурен, че министъра поема страхотна отговорност за това, че ще въведе тази здравна карта и казва, тук повече болници няма да се строят. Ето това е, нали, реформа. Но да подписваш непрекъснато да се правят нови и нови, нови здравни заведения в различни градове, особено в София, Пловдив. И в Пловдив има, не знам, 30 или 40 частни заведения. Да не говорим в София, Сливен, Пазарджик има 5 частни болници. Е, какво? Ми ето, значи трябва да се намери някакъв начин. Това е начин. Поемаш отговорност и казваш, повече няма да строите. Няма... Нека си я направим. Нека да си направи частната болница, но вече той да се поеме отговорността, този, който я прави, той да си намери начин да се финансира болницата. Ако, примерно, намери толкова добри специалисти, че след това здравната, не здравната каса, а болните да му плащат колкото струва, нали, операцията, тези операции струват по 15, 20, по 30 хиляди лева, тогава вече да си работи. А иначе другото, какво е положението? Правиме болнички, правиме тук, там и така нататък. Е, това вече не е реформа. Добре. Не. Сега, финално по здравеопазването да ви попитам. Разбрахте ли от какво е починал вашия приятел Ваньо Танов? Еми, естествено, че е ясно там. Инфаркт е направил човек. Инфаркт е направил. Да. Не бяхте. Да. Защото вие бяхте казали, че е изключително здрав, но понякога. Ма той се е здрав. Всеки един от нас е здрав до един момент, когато се случи нещо с... Сърцето е орган. Това е такъв, спира изведнъж и няма кръвоснабдяване в мозъка, няма кръвоснабдяване на органите. И ако няма човек в първите моменти да помогне, свършено. Може човек да си умре за 5-6 минути. Да не дава Господ. Не. Добре, Бог да го прости, Ваньо Танов, наистина. Сега, обаче искам малко наистина политически теми. Вие бяхте тези хора, които казахте преди няколко месеца, че е време вече БСП да бъде оглавена от жена. Да. Корнелия Нинова ли имахте предвид? Не, не съм имал предвид. Точно не е тогава, но така, тя е една от тези, които аз имах предвид, че трябва да бъде. По принцип, аз бях за смяна на ръководство. Защо, професор Гайдарски? Ами за това, защото аз мисля, че тези, които следят нещата в БСП, разбраха, че там има нещо, казва се, нищо правене. Ние говорим за някаква лява политика, за ляво ориентирана партия, за, за какви ли не ляви неща беха, нали? А видяхте какво се случи. Ами, ние никога до сега, от 90-та година, до сега сме имали толкова малко депутати. 39, нали? 39. Ние нямаме нито един областен кмет. Останаха само няколко районни градове и то с, не с помощта на партията, в никакъв случай. Това си беха личности, да речем, като в Троян, Донка Михайлова се казва. Тя самата жена се бореше сама, спечели си изборите. И какво, партията не е стояла зад нея? Е, стои зад нея, ма става проче не партията, а личността. Там личностите изиграха важна роля. Нали? А при нас, обикновено в партията, особено в последните години, личностите не се неглижираха. Не? Тоест, неглижираха се личностите. Значи, правеше се всичко така, че като се появи някаква личност, по някакъв начин тя да може... Абе, пречиш на ръководството. Щом си личност, ти пречиш на ръководството. И не случайно се отделиха толкова личности. Нали? Знаете за кои имам предвид. Първанов. Еми, Първанов, и Румен Петков, и Татяна Дончева, и Кадиев, и така нататък. Да. Смятате, че те са се отделили, защото ръководството ги е неглижирало, така? Да. Категорично съм сигурен това. Значи, съжалявате за това, че вече не са част от отбора на БСП? Ами, вижте, те бяха личности, които бяха с леви идеи. А в края на кращата, ние щом говорим, че трябва да поддържаме левите идеи, нали? А не да говорим се за някакви фантасмагорични такива леви идеи, които дали ще станат или няма да станат, както за здравеопазването говорим за реформата, ама тази реформа нека си не се случва, нали? Същото ставаше и при нас. И за това аз многократно, више, като бехме на заседанието на Национален съвет, питах, абе кажете ми, че аз не мога да разбера точно за каква лева реформа правим и ние, какво е това лявото, което аз не мога да го разбера. И много хора, щом аз не мога да го разбера, нали? Много хора също не могат да разберат тая лява идея. Вие сте питали Миков, така ли?
Ми да, ръководството... И той какво отговаряше? Ако беше отговорил правилно, ще да ме убеди, аз щях да бъда на негова страна. Но ясно е, че щом като не са ме убедили, аз затова застанах на другата страна. А вие ясно си застанахте. Да, категорично. Защото аз усетих едно огорчение у него. Каза, че кулуарите зад кулисието е решило избора. Да, да. Не е ли така? Няма такова нещо. Виж, обратното може да се каже. Нали? Кое е обратното? Обратното е, че там правиха някакво зад кулисие. Нали? Тук аз мисля, че няма да кажа някаква новина. Те смениха преди изборите 20 областни общински ръководства, 20, които им бяха неудобни. И от тези 20, 17 нашите хора, там, които участваха като кметове, се класираха на трето и четвърто място. Даже не участваха в балотаж. И кое е зад колисието? Трябва да не говорим повече по тези неща. Добре, там ние сме ги изяснили горе-долу. Ама БСП отдавна губи. Отдавна е в тренд надолу. Само в Миков ли е проблема или къде е проблема в БСП? Не. Аз не говоря, че само Миков е проблема, но той е един от проблемите. Има и други проблеми. Това е, защото, кой? Кой е проблема на БСП? Проблемите е, че този, който до сега заставаше начело на нашата партия, се обкръжаваше веднага с личности, които му допадат. Които са готови по всяко време да му служат, да бъдат винаги с него, каквото каже той. Нещо горе-долу, както по времето на другаря Тодор Живков. Нали знаете? Не е съгласен втория с него, сменя го веднага. Нали знаете, че по времето на Тодор Живков смениха 7 втори. Е, не знаете. Да. Ето аз ви казвам. 7 втори. Значи, с който стигнеше до него втори, една, две, три години, вън. Същото нещо стана и тук. Сега, не може да избираш хора, които трябва да ти служат на тебе, а не на партията. Нали? И за това има такава тенденция. Започна от известен период, надолу-надолу, и ето виждате, тук сме стигнали сега. И за това сега ние смятаме, че с новото ръководство, виждате, първото нещо, което направихме. Ние се отказахме, нито един от нас, ние сме 17 души, начало с... А, ето е Корнелия, зад мен сте. Зад гърба ви е Корнелия, да? Там е Дебне, ясно. Дебне. Дебне, да. А портрета от стената? Да, портрета от стената, кой беше там виси. Да. Между другото, 17 души ние се отказахме и не получаваме абсолютно никакви финансови средства от Националния съвет. Нищо. Какво живеете? Айде, вие сте известен хирург, работите. Ами всеки от нас има професия. Там е работа. Тие 17 човека, които сме сега избрани, всеки има някаква професия. И се разбрахме. Освен това, първите 200 000 лева, които се спестяват от този наш отказ, отидоха, веднага казахме, че ще отидат в провинцията, в малките партийни организации, където хората там изнемогват. Вестник не може да си купят. Добре, доколко е вярна информацията, че вие се готвите да имате кандидатура за президент партийна и това да бъде Стефан Данаилов? Ами аз... Обсъждате ли го? Стефан Данаилов, кандидат за президент. Сега, да ви кажа, Стефан Данаилов, с него 3 години седяхме на един чин, понеже бяхме министри. Не. Помислиш, че сте случи. Не, аз съм по-дъртно. Министерския чин, казвам. Да, министерския чин. 3 години го познавам много добре. Стефан няма се навие да стане президент, защото това е една изключително голяма отговорност с изключително голямо натоварване. Ама това пък е шанса на БСП. Ами сега въпросът, ние не можем да умориме човека за това, че една партия има шанс да спечели с дадена личност. Добре, няма да го уморим. И мисля, че Стефан няма да се навие. Иначе става. Виж, ако той се навие, аз съм веднага зад него. Да му помогнем. А кой ще е нашия кандидат за президент? А това вече не сме обсъждали изобщо, честно. Не сме обсъждали. Но АБВ смятат, че много високомерно гледа и новото ръководство към тях. Не е верно. Не е верно. Напротив. АБВ би трябвало да бъдат малко по-скромни. Сега, аз казах, ние сме приятели с тях. Аз съм приятел и с Първанов, и с Румен Петков, и с нашия... Калфин, вероятно. Калфин, да. И с него бяхме министри. И с него чин до чин. Да. Не, той седеше малко по-далече, но с Стефан седехме един до друг, затова казвам, че съм седен един чин. Нещата стоят... трябва да бъдат по-скромни. Напуснали са партията и сега всички издържахме на този натиск. Нали? Всеки от нас в един момент е мислил да напусне партията, но както виждате, ние издържахме. И сме говорили с тях.
да ни бързат, нали, с АБВ-то и с, особено с обособяването на партията, тъй като в устава на нашата партия може да има, вие знаете, че има такива формациите, леви, центрични, десни малко и така нататък, но никога никой не е изключен от партията за това нещо. Можеха да останат с разбирането си, с техните идеи в партията. Избързаха и сгрешиха. Аз мисля, че те сгрешиха. И за това сега трябва малко по-скромно. Между другото, вие казвате, казахте преди няколко месеца, че някой от БСП е преговарял зад кулисно с ГЕРБ и с Борисов. Ами, има такова нещо. Има непреговаряне. Значи, думата преговаряне, значи това сядане и сериозна работа. Имало е разговори, но не от това ръководство, а от членове на другото, предишното. Тоест от кое ръководство? Това на Миков или още по-предишното, Станиш? На това на Миков. Си е говорил с ГЕРБ? Има разговори. Говорим за разговори. За какво могат да си говорят? Ама това е нормално. Ма аз не тук, аз като казвам това нещо, това няма нищо обидно. Във всяка една партия има възможност да се преговаря. Ние, ако си спомняте, да тройната коалиция, БСП беше категорично срещу двете партии. Ние тогава говорихме най-много срещу ДПС и срещу НДСВ на царя, нали? Е, накрая какво стана? Гушнахте се. Направихме тройната коалиция, така че има разговори, но това не значи, че това нищо, това не е лошо. Да се преговаря. Само с да и не, защото ни стече времето. Да. Все пак, мислите ли, че е възможно някой ден да управлявате заедно с ГЕРБ? БСП, ГЕРБ, коалиция. Допускате ли? С ГЕРБ? Да или не? Не мога да кажа нито да, нито не. Аз съм по средата. Значи, може се случи да. За това не искам да отговарям. Но не го отричате. Но не изключвате така. Не изключвам, да. Не го изключвате. Благодаря за този разговор. Изчакайте реклами и следва разговор с Светлио Витков за цената на билетчето в София и за държавната субсидия на партиите. Студиото вече общинския съветник от Глас народен, Светлио Витков. Здравейте, здравейте, господин Витков. И както ми кажете. Както ви кажете. Госпожо, не ми викате, защото... Госпожо, няма да ви викам, изобщо не ми идва отвътре. Така. Вие гласувахте против увеличаването на цената на билетчето за градския транспорт София на 1,60. Днес следва протест. Знаете, хората се събират. А освен това вече се стигат до ексцесии. Днес един контролер е бил напръскан от нередовен пътник с спрей. Изобщо, има ли управия в цялата тая работа? Или вече всичко е решено? Аз мисля, че е решено всичко, питоплатено. Гласувано е вече решението, така че намаляване на цената на билета не вярвам, че се случи. А вие защо гласувахте против? Защото нямаше обосновка защо гласуваме за. Аз винаги казвам на колегите от ГЕРБ, убедете ме мен, кажете ми, убедете ме защо да гласувам за, убедете ме вашата сериозност и вашата обосновка и аз ще убедя моите господаватели. Обаче, ако това не се случи, аз не мога да подкрепя. Така че им казваме следното. Ние не сме против вас, само че всяко едно решение трябва да бъде издържано и финансово обосновано. А в този случай това е политическо решение и след като е политическо решение, всеки трябва да си търпи политическата отговорност. Аз се чудя какво политическо може има в това да увеличиш цената на билетчето на градския транспорт. Сега се чета някакви изчисления, правят хора и граждани. Аз не съм ги правила, но че на практика е по-изгодно да си пътуваш с колата, отколкото да плащаш, да речем, не мога да преценя отговорце, не мога да преценя дали е по-евтино да пътуваш с колата, но да ви кажа, политическите решения се случват често в СОСа. И общо взето, въпреки че ГЕРБ са 30 човека и нямат мнозинство, има подкрепа определено от част от реформаторите, както на това гласуване. Е, те са си коалиция. Е, не. Това гласуване е много важно. Ние призовахме медиите да отразят всеки кой как гласува в Общинския съвет, защото не само с името си, а и като политическа принадлежност, за да може избирателите да решат на следващи избори дали си заслужава да гласуват за тази партия или не си заслужава да гласуват. Така че това, което всяко решение, което излиза ключово, общо взето няма, как да ви кажа, няма лице. Казва се, прие се в Общинския съвет. Аз не съм съгласен да ми кажат, вие глас народен глас, защото ме срещат хора и вика, приехте билетчето, нали? Викам, не, пич, не сме приели, ние сме от глас народен и сме против това нещо. Само че, разбирате, че в един момент няма сестра, има сестра, късно да се обяснява. Затова според мен всяко едно решение на столичен Общински съвет
трябва да бъде, как да го кажа, поименно и партийно да се обявява кой как гласува. Защото на избора за, на решението за увеличаване на билетите, 74 гласуваха за, от ДБГ един за, един въздържал се, 4 човека от патриотите въздържали се и един не гласувал, политическа група 5, които сме ние Глас народен, Зелените и движение 21, 4 сме против, един е въздържал се. Така че, общо взето, много, много малко им трябва на, за едно политическо решение да мине през СОСа и след това областен управител добре, но, разправи протести и нищо няма. Кмета на столицата, госпожа Фандъкова, да казва, трябва да се сменят автобусите с по-нови. Това е въпрос на безопасност. Освен това, те са много стари, няма климатици, възрастни хора, деца се задушават. Няма ли логика в това пък да се обнови парка на столицата? Вие сте права. Аз не казвам, че решението е лошо. Това, което казваме, че е необосновано, точно не е аргументирано. Там няма инвестиционен план. Къде ще отидат тия пари, за какво? Общо взето, начинът по който беше представен, първо с пресконференция, ще дигнем цената на билетите. И ме питат, верно ли сте го дигнали? Викам, не бе, още не е дошъл доклад. Което, как да ги кажа, малко силовите методи не са най-доброто решение. И смятам, че едно политическо решение, каквото ГЕРБ взе, подпомогнати от част от реформаторите и въздържали се патриоти, мисля, че първо трябва да бъде с обществен дебат, да се вкара като дебат и все пак още не е късно, както администрацията, общинската администрация, така ЦГМ, така и да дадат информация защо кое налага това увеличаване на билета. Добре, аз вече искам една друга тема. Направи ми впечатление днес в сайта Спаси София. Излязла информация... Тя дави ли с София? Какво е на София? Ами е така, високи цени на билетчетата. Освен това, Центърът за градска мобилност е закупил по 342 лева с ДДС фотоапарати, които в магазина струват 150 лева. При това са много по-добри параметрите, така пише в сайта Спаси София. Въпросът е, вие как се отнасяте? Контролирате ли тези покупки, тези неща, които се случват? Днес слушах общински съветник от БСП да смята, че този център за градска мобилност е абсолютно излишен. Високи заплати, бордове. Те БСП ли? По принцип са против всичко, което се предлага от ГЕРБ. Техното против е на всяка цена. Докато не мога да ви кажа за ЦГМ дали тези фактури са така. Но в крайна сметка... Ето като общински съветник, това е сигнал, ще го проверите. Ами ние това искаме да видим. Това, което искахме, като искаме и продължаваме да искаме, е да видим какво се случва в ЦГМ. Реално какви са параметрите, какво се случва в дружеството. Информация, която за момента аз не мога да ви дам, защото я нямам. А искахте ли официално? Искахме, разбира се. И какво ви казвам? И в момента се насрочва комисия, която на тази комисия ще бъдат предоставени данните и така нататък, и така нататък. Но да ви кажа, издръбняването в нашата мила родина, най-тъпото нещо е, че едно такова решение, примерно за ЦГМ, почваме да говорим за фактури. 300 лева, 100 лева. Това не е най-важното, да ви кажа. Ми и това е важно. Мен пък, ако питате, и това е важно. И това е важно. Нас в крайна сметка, ни крадат от всякъде. Който както нещо, ни хване, ни краде. Прозрачността, което ние държим в Столична община, като това ни е приоритет. Прозрачност. Но прозрачността идва с цифрите. Какво се случва, къде, какво. И това нещо го няма. За момента не мога да ви кажа какво се случва в ЦГМ. Както мога да кажа и смяната на ЕМИАДЕ. Мога да ви кажа и смяната на оставката на замкмета Любо Христов. Не смятам, че така трябва да се фърлят оставки, първо което, защото това, че нали, има конфликтни интереси в обществена поръчка, първо няма никаква доказателства. Дори да е така, Ева Атачиц си е подал доставката сам. Но в крайна сметка, според мен, трябва да се търсят фактите. И както при решенията и докладите да се търси интереса, граждански интерес, а не партийната печалба или партийния позитив, това е по-важно. Защото наблюдаваме едно нещо. Всяка партия има интерес за личен дивиденд. Нещо, което се случва, както виждате, и с промените в изборния кодекс. Това е пълен цирк. Сметка... Като казахте за изборния кодекс, на финала да ви попитам, вие ще гласувате ли на референдума, който най-вероятно ще бъде заедно с президентските избори? Как ще гласувате на въпроса, ако той остане, да бъде намалена субсидията на партиите? Ми, чудесен въпрос. Общо взето, аз съм кръстник на субсидията. Да, да. Явявам се субсидии Емил Витков.
преди да се появи Глас народен, преди 3 години, когато се явихме на избори, всъщност ние не знаехме, че ще спечелим държавна субсидия, след което се разбра вече, че съм милионер и от тук насетне всичките въпроси, свързани с субсидията. Субсидията са към Светлио Витков. Ще кажа какво се случва, ако няма държавна субсидия, защото един лев държавна субсидия, при положение, че в момента има 8 партии в парламентарно представени, чиято субсидия е десетки пъти по-голяма от двете, които са извън. Това сме между 1 и 4%. Татяна Дончева 21 и Глас народен. Ние ще имаме общо взето 4 варианта. Първи вариант. Нямаш пари за избори, търсиш пари за избори. Отиваш при спонсор, при олигарх. Нали така? Това е единия вариант. Втория вариант се отказваш. Казваш, аз нямам средства, тъй като знаете, че един пакет в телевизията, когато на избори струва между над 350 хиляди лева, така че общо взето не можеш да участваш на изборите. Не си пълноправен член. Трети вариант. Трети вариант е коалиция, търсене на широка коалиция. Нещо, което Глас народен не е направил до сега на всичките избори. И сме се съхранили независими и всяко едно наше решение и наша позиция, смея да твърда, даже не смея да го твърдя, че е абсолютно самостоятелно и независима. Нещо, което повечето партии не... Финален въпрос, ще се кандидатирате ли за президент? Ще играете ли? Ако ме подкрепи, както си говорихме преди малко, ако ДПС ме подкрепи отзад, ГЕРБ ме подкрепят отстрани и БСП отляво. Нека да не избързваме с... Добре, тези обстоятелства ще се кандидатира. И всичко свършва. Да, благодаря много за този разговор. Благодаря на вас, че отново избрахте Лице в лице. До утре!